Цялата туалетна хартия ли използва за тест? Та-да! Ехо, може ли помощ? Тук няма туалетна хартия. С Богом, Луис! Нося доказателство за извънземен живот, а теб те е грижа единствено за хигиената. Забудете се, хора! Виж, дадох ти зелена светлина за твоята колдия извънземна игра, но започвам да се тревожа, че ще ми скроиш Изи. Какво е да скроиш Изи? Ами... Честит рожден ден, скъпи Оуен! Честит рожден ден, Оуен! Аз ще отрежа тортата! Какво? Нека нещата не излизат извън контрол. Моля! Хубаво! Започни отброяване до излитането! Еха! Откъде намери ракета? Ами от военните, леле! О-о! Изи ни скрои, Изи! Отивам да кажа на учителя. А Кортни и скрои Кортни. Да се махаме преди да е загрубяло. Хайде, Коди! Ще те заведа у дома! Да, там живеят пижамите ми! Изи, спри! Какво правиш? Едно. Изи, пусти ме! Кой чука? Отвори люка! Добре, добре, само не мръкай! Успешно излитане. Мога да свикна с това! Изкуствена гравитация активирана. Ау! Какво си въобразяваше, Изи? Коди е извънземно! Ще го върна на родната му планета! Още не знам къде е тя, но космосът не е голям! Напротив! Засечени са близки времеви тунели. Избягвайте на всяка цена. Тунели ли? Готино! По-бързо! Изи, стой! Какво? Шегуваш ли се? Беше ужасяващо! И погледни тази глупава опашка! Пък и няма представа къде ни е изплюл времевия тунел! Ще се рем ли из космоса завинаги? Завинаги? Не! Запасите от кислород ще стигнат за още час, лоша! Защо не взе повече кислород? Аз не виня никого, но един от нас го изразходва с викове! Тези копчета ми звучат смешно! Коди, не! Още малко? Галактическа насочваща система. Активирана. Да! Заведи ме у дома! Траектория. Калибриране. Иницииране на маршрут. О, отиваме у дома! Започнах да се тревожа! О!